поздравления, направил си чудеса с това място. Изглежда всичко ти е по конец. Може и без сарказъм, синко. Стига де, Бърт, не се обиждай. Добре де, върнах се, нека рестартираме. Ще качим ново съдържание в YouTube и ще възкресим марката. Вече не снимам тъпи клипове. Режисьорът ми избяга. Не е избягал, тук е. Имах малко психически проблеми. Каква е тази шапка? Я чакай. Сменил си отбора? Не, само шапката. Ей, спокойно, Бърт. Знам, че мразиш да ти се бъркат и моят стил ти идва твърде лежерен. От теб ме заболя главата. Хайде, де, Бърт. Ще намерим общ език. Не забравяй да пуснеш $5 в касата. За какво? Тази бира не е безплатна. Затваряш ли? Рано е още, човече. Защо го правиш? Време е да подремна. Че от кога спиш посред бял ден? Откакто ти се появи. И после се чудиш защо ходя в стриптиз клубове. Тук. Нещо ги е нападнало изпод леда. Не може да бъде. Магазина на Чан. Ей, Бърт, какво става? Гимнастика, включвай се и ти. Ще я пропусна. Ако искаш да си полезен, подреди рафтовете. Много искам, но те търсят по телефона. Да оставят съобщение. Опитах, но дамата говори с много секси гласче. И помоли да ти кажа, че са открили... Ай, Боже, не мога да си разчета написаното. Каква е тази дума? Какво е? Виж... Грабоиди, къде са? Господин Гомър. Да, с кого говоря? Доктор Рита Симс. Обаждам се от провинция Нанав от Канада на 67-я паралел. Канадска Арктика? Да. Оглавявам международен изследователски екип. Базата ни е в каньона Бойт. Откъде взехте моя номер? Хубава ли? Моя сътрудничка е запозната с работата ви. Мисля, че и двете сте откачили. И аз така реагирах, но тя е компетентна. И знае много за грабоидната митология. Неприятно, защото интересът към него е винаги голям. Надявам се дано да бъдат смекчени. Да съществуват в Арктика, доктор Симс. Невъзможно е. Питай я дали е хубава. Невероятно, но не и невъзможно. Ти коя си? Аз съм Валери. Отдавна се интересувам от грабоидите и се възхищавам на работата ви. Ето какво знам. Грабоидите са хищни подземни черви, различни от всяка друга форма на живот. Възрастният грабоид достига до 10 метра дължина и тегло 20 тона. Полутвърдата им обвивка е от кожа и черупки. Ловуват денем и нямат очи, но разчитат на невероятните си рецептори за вибрации. Продължавай, слушам. Имат масивен брониран клюн и 4 челюсти, една горна, 3 долни. Видът е предкамбрийски,
С змиеподобни пипала, достигащи на 3 метра до плячката. Мога да ви опиша един от подвидовете, известен като Асбластър или Мексикана комбустус. Вие сте грабоидна енциклопедия, госпожице, но аз... Вие сте ги преследвали и убивали на 2 континента. Затова настоях да говорим с вас. Но защо сте убедена, че са грабоиди? Да посещават нашите. Не знам, наречете го усет, интуиция, но се нуждаем от вашата помощ и то спешно. Приемете го за приключение. Грабоиди в Арктика, това може да е съвсем нов